Здравейте, Моторхед! Едно кратко видео. Да видите Свети Петко с какво се занимава след работа. Набързо само. Нито една част здрава. Нито една. Всичкото му е разказа на играта. Ford E250 Econoline. Абсолютно всичко му е разказа на играта. Тоталщета. Това е само на 2 на 3. По някой път трябва да има и такива. Хайде.